на Любо тъпото предизвикателство да танцувам с бомба и мустак. И се разбрахме да сложа мустак, не се обаждай там. Да, и си избрах песен и ще помоля да не ми се смеете твърде много после. Ай, стига държари, ма! Ай, че тук се из... Яма кой. Той не се чува. Я да увеличи ме. Чакай само секунда. Не мога. Давай! Записвам. Ще само да се върнем. Чакай като християнка да го направя. Пияки чорапки.